Сега ще ви покажа нещо много вкусно и е една от комбинациите, които правим тук в Protein House. Това е един от вариантите, които може да се опита в Protein House, което е пилешко филе, което готвим на суит с лек куркума, което му дава много приятен жълт цвят, но същевременно сочност. Също така с рехти намачкани картофи, които са отдолу като основа, броколи, беби моркови и също така много лек балсамов дресинг, който да повдигне и същевременно просто да даде свежест на зеленчуците. Заповядайте, опитайте!